Апартаментът ви не може да бъде продаден. Това го бяхме чували от повече от 10 места. Обърнахме се към няколко агенции, но повечето ни казаха, че трябва да си оправиме първо проблемите и след това да ги потърсим. Бях съсобственик с още 7 човека. Един от тях беше в сръбски затвор. Друг от съсобствениците беше непълнолетно момиче. И за да продаде своята част, трябваше да се вземе разрешение от съда. Върху апартамента имаше възбрана от топлофикация и 2 вписани искови молби. Имахме чувството, че апартаментът няма да може да бъде продаден. Юристите на Имодил получиха разрешение от съда за извършване на продажбата. Заличиха възбраната и исковите молби, платиха данъчните задължения, изготвиха всички пълномощни и сделката се осъществи. Целият процес отне повече от 6 месеца, но ако не беше Имодил, нищо нямаше да се случи. Благодарим на Имодил за добре свършената работа.